Тихо, спокойно и удобно. Комуникативно и сигурно. Краткосрочен паркинг за бързо посрещане и изпращане на крачки от входа на летището. Комфортно закрито паркомясто на комфортния закрит паркинг. Само на 4-5 минути икономично разстояние до входа от икономичния паркинг и с клетка за икономично зареждане. А за всеки от тези стандартни поводи ти представям стандартният им паркинг на терминал 1 И на терминал 2. На крачки от входа на летището и отново с зареждане на електрически автомобили. Започни пътуването или чаканата почивка от личния си автомобил. Паркирай тук! Резервирай паркомясто на sofia-airport.eu. За 3 минути резервираш. За 3 минути стигаш пеш до входа на летището. Добре, не може с 2 автомобила.